първи случай на Нилска треска у нас. 7-годишното дете беше спасено. Дали обаче и нас ни чакат подобни неща? Комарите ли са единствените причинители? Как да разпознаем симптомите? Какво е лечението и какви мерки са взети, за да в крайна сметка да не ни се случва? Всички тези въпроси и още ще зададем на професор Мира Кожухарова, която е национален консултант по епидемиология. Добро утро! Добро утро! Имаме ли основания да се притесняваме? Не, няма основания да се притесняваме. Нека да започна с края на историята. Детето е здраво, абсолютно добре. Става дума за заболяване, което не е чак толкова ново, нито пък е тежко. Инфекцията с вируса на Нилската треска, нека само така да го нарешем. Само, извинявам се, не е ли ново за нас? За страната? Ами не е ново. Вирусът въобще не е нов. Той си е от древните вируси. И понеже самата инфекция протича като правило леко или въобще не протича. Най-просто казано, човек се заразява, когато го хапе комар, който носи вируса. И после нищо не става. Не се разболява въобще. Да. Изработват се антитела, историята преминава и толкова. Което става при около 80% от заразените хора. Тоест инфекцията, вероятно, винаги е имало около нас, но като няма болни и не е имало средства за диагностика, естествено не сме знаели за какво става дума. При останалите 20% от заразените може да се развие заболяване, което обикновено върви под рубриката, не го харесвам този термин, но ще го употреба, летен грип. Да. Висока температура, неразположение, болки в мускулите, нещо, на което обикновено също не се обръща особено много внимание. В случая става дума точно за такава клинична картина при детето и там малко по-специални обстоятелства предизвикват провеждането на изследването и да, действително успяхме да докажем, че става дума за тази инфекция. Всъщност проблема при западно-нилската треска е, че при много малък процент от хората, около 0,5%, и това са хора в напреднала възраст или пък хора с хронични заболявания, е възможно да се развие вече много тежка клинична картина, която се изразява в менингит или енцефалит. Това е проблема. Тоест, основание за безпокойство бих казала, че няма. От друга страна, това е добър сигнал, че комарите съществуват около нас и че трябва да се вземат мерки. А това по-различни комари ли са от тези, които до момента познаваме? Защото ние с вас и говорихме в предварителния разговор, тръгнаха някакви слухове за тигрови комари, по-специална порода, които за първи път са у нас. Темите са различни. Значи, когато говорим за западно-нилска треска, всички комари могат да я пренасят, най-общо казано, които живеят в България. И затова ви казвам, че тази инфекция във всички случаи не е нова, не е странна. В заобикалящите ни страни вече от няколко години съобщават такива случаи. Така че, нека да кажем, една от летните инфекции в региона. По отношение на тигровия комар, той действително преди не живееше на нашите географски ширини. От няколко години на няколко места в България се доказва. Но той принася други заболявания и не би могъл да принася и вируса на западно-нилската треска, но не е основен и единствен причинител, така че нямат нищо общо. Казахте, че симптомите са като на така наречен летен грип, да, когато при 20% от заразените от Нилска треска. Но важно ли е да се установи, че това не е летен грип, а е точно Нилска треска за лечението? По отношение на западно-нилската треска не съществува специфично лечение. Тоест, доколкото говорим за едно леко заболяване, за общо да речем млад и здрав човек, аз мисля, че поставянето на диагноза непременно лабораторно не би довело до нищо по-специално. Заболяването така или иначе за 5-6 дни се отзвучава. Фактически важно за действително да имаме възможност да правим диагноза, което е факт в България, е по отношение на тези 0,5% на тежките случаи. Защото когато става дума за менингит или за енцефалит, е важно да знаеш какъв е причинителя. Това може да определи начина на лечение на заболяването. Какви са причините за осложняване? То не е осложняване, то просто така се развива заболяването. Обикновено при възрастните хора, както е известно, имунната система реагира много по-слабо, много по-трудно. Ако има хронично заболяване, това също е предпоставка. Така че не може точно да се каже, именно, да речем, високото кръвно е свързано с такъв риск. Но статистиката показва, че при възрастни хора, хора с хронични заболявания, може да възникне такава тежка клинична картина. И доколкото един менингит или енцефалит би могъл да бъде предизвикан от бактериални причинители, тогава за нас е много важно много бързо да знаем за какво става дума, за да знаем как да лекуваме такъв пациент.
И това са случаите, в които трябва да се поставя задължително лабораторна диагноза. Иначе при останалите, естествено от епидемиологична научна гледна точка, за нас е важно да знаем какво има в страната, но за конкретния отделен пациент това на практика няма значение, както това е тема популярна и от зимата, когато има грип, наистина, истински грип. Голяма част от хората, когато се разболеят, искат лабораторно да им се каже, че това е грип, което в общи линии не променя нещата. И не е чак толкова важно. Не, не, то е важно да речем в началото на грипната епидемия, да знаем, че тя започва, че започват да циркулират грипни вируси, след което безспорно не е необходимо всеки да се изследва. Само комарите ли са причинители? Можем ли да погледнем към кърлежите така с малко страх? Да, въпросът е уместен и е добър. Всъщност комарите не са причинители, те са преносители на различен брой вируси и други микроорганизми, които могат да предизвикат заболяване. Нека да споменем, че комарите са преносители на маларията. Заболяване, което през миналия век се е срещало доста често в България. И за което преди месеци казаха, че се завръща тревога, малария и както и кримската треска, както и нилската треска се обявиха за едни нови за нашите географски ширини заболявания. Не, те не са нови, Ние имаме достатъчно опит в това отношение. Практиката показва, че при рязко намаляване на броя на комарите, България успяла да се справи на времето, миналия век, с маларията, което безспорно е било огромен успех по това време. Така че този случай с диагностика на правилна на западно-нилска треска е едно чудесно напомняне, че комари има, включително и в София. Че там, където има застояли води, винаги могат да се развият комари, че тия комари трябва да бъдат унищожавани. По отношение на кърлежите, да, те пренасят различни бактериални вирусни инфекции, някои от които са, бих казала, по-леко практически, други много тежки. Че ви прекъсвам. Да, преди да продължим с темата за кърлежите, защото там пък имаме други опасения. Една от мерките, които са взети, Като начин за справяне с нилската треска да се следват всички пациенти с мозъчни възпаления в страната. Трябва ли и могат ли да се вземат други мерки към момента? Това са чисто медицинските и лекарските мерки по отношение на пациентите. Мерките, които обаче реално могат да повлияят върху епидемичната ситуация, са мерките насочени към унищожаване на комарите във всички техни фази. Към създаване на много добра организация на общините, които отговарят всъщност за провеждането на такива мерки обществени на местата, където се допуска, че може да има комари. Това са места, където има вода, особено застоялите води. Дъждовете допринасят това отношение, даже локвите или в малки кутии, консервени и така нататък, малки количества вода имам предвид, са една много благоприятна среда за размножаване на комарите и те трябва да бъдат унищожавани. Това, което хората могат да направят в допълнение, е да вземат мерки да не допускат комари в техните жилища или пък когато те отиват сред природата, да вземат мерки да не бъдат хапани от комари, което е доста трудно, затова е важно броем да е малък, но все пак има препарати, които гонят комарите, наричат се репеленти, с които се мажат откритите части на тялото. Вкъщи можем да вземем мерки, общо взето да не допускаме поне в помещенията за спане комари. Това е. Репеленците достатъчна мярка ли са за така справянето с комарите и за това да се предпазим от тях? И понеже споменахме и кърлежите, тези репеленти ще ни предпазят ли от полазване от кърлеж? По отношение на комарите, те имат доста добър ефект, но истината е, че аз не мога да ви дам съвет в продължение на цялото лято да се мажете с репеленти и да си мажете децата. Основният Защо? Вредни ли са? Еми, по принцип, това си е един препарат, който не може непрекъснато да го използваш. Поначало не са вредни, но представете си от сега до септември месец непрекъснато всеки божи ден. Идеята е броя на комарите да бъде малък наоколо. Правят ли общините достатъчното, нужното, за да редуцират? Длъжни са да правят. Нещо повече, те се контролират от регионалните здравни инспекции. Така че има две институции отделни. Едни, които да изпълняват задачата, други, които да ги контролират. От законова гледна точка е добре регулирано. Сега как стоят нещата във всяка една община, ми е трудно да ви кажа. Във всеки случай Софийска община го е направила. Пречи ли дъжда на общините да си изпълнят тези действия и тази задача, защото знаем, че дъжда малко така отмива препаратите? Да, има нещо така. От една страна дъжда е създава благоприятна обстановка за комарите да се развиват, от друга страна пречи на мерките за дезинфекция, но понеже сме така или иначе в началото на лятото, предполагам, че няма да има толкова много дъждове и ще се провежда такава дезинсекция планова и ще се контролират ефектите от нея.
Защото това се отнася и за кърлежите. В последните години, за съжаление, наблюдаваме случаи на намиране на кърлежи при деца, които са играли в паркове. Не са били в дивата природа. Това вече е проблем. Би могло да бъде проблем. Разбира се, нека да кажа на вашите зрители, то веднага да го кажа, че не всички кърлежи са заразени. Така че намирането на кърлеж не означава, че детето ви непременно е болно. Или че ще се разболее. Но има региони в страната, в които ендемично, т.е. винаги е имало циркулация на вируси, които причиняват тежки заболявания. Имам предвид кримската хеморагична треска и хеморагична треска с бъбърчен синдром. Всяка година имаме много малък брой случаи, но имаме. И това са тежки инфекции, с които може да се прави паралел с ебола треската, например. Да. Така че важно е и кърлежите да бъдат унищожавани. Като заговорихме за кърлежите, доколко опасни могат да бъдат заболяванията, които те ни причиняват. Аз имам някакъв спомен за още една лаймска болест, мисля, че се казва, да, която също е причинена от кърлеж. Имам някакви спомени, че някои от тези зарази, мисля, че точно за лаймската болест, започват без никакви симптоми. Така ли е? И какво да направим? Как да разпознаем, че има, че сме охапани и че нещо е опасно? А той кърлеж лесно се разпознава. Той обикновено, то не е като комар да ви охапа и да си отиде. Кръжа се впива и си стои и си пие кръв доста дълго време. Да, но ако така, е на някакво място трудно откриваемо или възможно ли е да бъде, да не бъде видян? Възможно е. Възможно е и затова, особено когато става дума за деца, трябва да бъдат оглеждани, ако са били на място, където има риск да има кърлежи. В общи линии, човек, когато отива в дивата природа, в този сезон, когато има кърлежи, наистина може да вземе повече мерки за предпазване, отколкото по отношение на комарите. В смисъл, почти да няма открити части на тялото. Добре, аз имам случай буквално от преди 2 месеца с приятели в Южния парк. След това, излизайки от Южния парк, започнахме буквално да си сваляме кърлежите от дрехите. Необходимите мерки, които могат и трябва да бъдат взети, правят ли се? Защото това е... Точно това имах предвид, като казах, че вече и в парковете също не би трябвало да бъде така. Там тревата трябва да се поддържа добре окосена редовно, което е условие за по-ефективно, по-голям ефект на препаратите, с които се прави пръскане. И много да не се ходи все пак по тревата и между храстите, но мерките за дезинсекция са задължителни в населените места. Заговорихме да поговорим и за летните вируси, защото сега те започват да се активират. Да. Така, летен грип, разбрахме, че понятието не ви е много симпатично, но в крайна сметка го има и него. В смисъл такъв, че сега е хладно времето, много хора се оплакват, че са се разболели заради тези така резки климатични промени. Има ли вече индикации за подобно активиране? Не. От системата, в която регистрираме острите респираторни инфекции, няма повишаване. През летния сезон той не е типичен за дихателните инфекции. Аз съм против термина летен грип, защото грипа се предизвиква в грипни вируси, а през лятото циркулират просто други вируси. Те си имат техните си имена, което не ги прави по-малко важни. Но картината епидемиологичната в България показва, че през есенно-зимния сезон имаме много повече инфекции на дихателните пътища. А от началото на този сезон започва да се увеличават чревните инфекции, които имат друга симптоматика като правило. Най-често това е гадене, повръщане, диария. За съжаление, всяко лято в България наблюдаваме едно много значително увеличаване на тези инфекции. На което... какво го отдават? То мисля, че вече всяка година го повтаряме, вероятно всички го знаят, на лоша обществена и лична хигиена. Много ми е интересно аз да ви попитам, като си говорихме тези дни за туризма, има така по морето места, на които градската канализация отива в морето. Много добре знаем, че точно на тези места, когато хората отидат на море, ги хващат тези летни вируси, тези чревни инфекции, от които така се оплаква буквално цялото курортно селище, примерно, в което има такава лоша обществена хигиена. Какво да правят хората, ако се озоват на такова място? Доколкото да не се озовават на такова място, ако ми позволите да вметам. Това е добрият съвет. Всъщност, сериозно казано, все по-малко стават местата, поне доколкото ми е известно, без да съм специалист в областта, без да имам статистически данни, в които населени места, които изливат каналните си води в морето. Това е задача на други институции, която мисля, че
поета в последните години, в общи линии не е редно, естествено. Това и не е редно човек да се къпе на място, където се изливат канални води. Така че тук хората нещо особено не биха могли да направят, но аз се боя, че и това, което могат да го направят, не го правят. В смисъл, трудно ние на нас епидемиолозите да научим българския народ да си мие ръцете с вода и сапун. Аз тук мога да остана безмълвна за около 30 секунди, защото съм потресена от само митове си мислих, че са това до момента. То се оказва основен причинител и то на много сериозни заболявания. Така е. Ръцете са един основен фактор за предаване на голям брой инфекции. Заразни ли са тези инфекции, за които си говорим? От заразен човек? Контакт с заразен човек? Зависи. Някои от тях са заразни, други не. Да речем, западно-нилската треска не е заразна. Вие ако полагате грижи за болен човек от западно-нилска треска, няма опасност да се заразите, но някой заразен комар може да ви зарази. Човек не може да се зарази от малария при контактуване с болен. Тук винаги става с посредничеството на комар. Но да речем, кримската хеморагична треска, която по правило се разпространява от кърлежи, може да бъде разпространена и от човек на човек. Всъщност това е причината ние да говорим общо за заболяванията, да търсим подкрепа от вас, да търсим подкрепа от широката общественост, но все пак нека да не забравим, че лекарите това трябва да правят. Те трябва да лекуват болните, те трябва да им кажат как да се предпазват и хората в такива ситуации да не вземат самостоятелни решения и да не се лекуват сами. А освен измиването на ръцете, специално за чревните вируси, има ли някакъв начин, примерно ако се вземат не медикаменти, а витамини, имуностимулатори и така нататък, може ли това по някакъв начин да засили организма, имунната му защита и хората да имат по-малка вероятност от така фатален стадий на заболяване от чревни инфекции? Имам известни съмнения по отношение на вашата идея. Защото развитието, развитието на диарията и на повръщането обикновено свързано с инфекции и там няма значение в какво състояние е имунната система. Истина е обаче, че ако става дума за едно малко дете, диарията може да бъде много опасна. Докато когато е за голям здрав човек, тя просто ще мине за няколко дни. Но това са болести, които трябва да се лекуват по съответния начин. Друго, което можем да направим, освен да си мием ръцете, което мисля, че безусловно, но все пак не се спазва, е спазването на хигиена на храненето, пиене на абсолютно сигурна вода, което означава да не е от непроверени източници или ако сте сред природата да бъде бутилирана, а не от изворчето в гората. Много ви благодаря за това гостуване. Мисля, че дадохме много полезни съвети на нашите зрители. Мийте си ръцете, не посещавайте силно затревени площи с високи храсти и пийте бутилирана вода, когато сте сред дивата природа. Сега продължаваме с новините и Гергана Добрева. Гери! Здравей, Милена! Наистина новината от последния час е, че Комисията за енергийно и водно регулиране днес ще обяви решението си за цената за тока за бизнеса, но подробности в новините.